Много борба, изпусната дуспа и без голове на вечното дерби между ЦСКА и Левски. На светли понеделник вие сте с късните новини на BTV. Аз съм Полина Гергушева. Ето темите, които следихме днес, 17 април. С 70% кръвозагуба е била родилката, транспортирана по въздух от Сливен до София. Коланите са спасили семейството, пострадало във верижната катастрофа на Тракия. Хиляди хора прекараха часове в километрични опашки по магистралите в последния почивен ден на Великден. Започнаха преговорите между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. След Полша, Унгария и Словакия и ние може да ограничим вноса на зърно от Украина. Пропиляна дуспа в последните минути лиши Левски от победа във вечното дерби срещу ЦСКА. Двата тима завършиха 0 на 0. Двобоят започна с великденско преборване, което нидерландският капитан на червените Юрген Матай загуби, тъй като изпусна яйцето си. В заключителните секунди сините получиха право да изпълнят дуспа. Ивелин Попов застана зад топката, но ударът му беше спасен от вратаря на ЦСКА Густаво Босато. Всички отзиви очаквайте в спортните новини. Верижна катастрофа, интензивен трафик и задръствания в последния от четирите почивни дни. Най-натоварени бяха магистралите Хемус и Тракия. Трима души пострадаха при удар на 6 коли. 12 часа и 40 минути по обяд. Полиция, линейки и пожарни на магистрала Тракия. Причината – верижна катастрофа между 6 коли. Четирима са пострадали, от тях две деца. Откарани са в болница. Часове движението в района се извършваше само в аварийната лента. Така за минути задръстването стана километрично. 2 часа по-късно. Втора верижна катастрофа на Тракия само на 12 км преди мястото на първи инцидент. Причината – не спазване на дистанция. В късния следобед тапата на пътя стана 18 км, а преминаването през участъка отнемаше над час. Трите критични точки по главния път Е79 се оказаха пътен възел Симитли, Благоевград Юг и този преди град Кресна. Силвия Ковачева и семейството й пътуват близо 3 часа по маршрут, който обикновенно отнема час. До Градешница, срещу Градешница на магистралата, никакъв проблем. На магистралата една тапа преди кръговото. Вече за включване в Кресна, 800 метра за 1 час. Изнервиха се децата най-вече. Притеснено ми беше, нали, да не кажат нещо, че имат някаква нужда. Няма къде да се спре, няма полиция. Много варирали прегряли коли, коли нарушаващи, каращи в аварийната лента, никакви мерки. В района на Симитли полицейски екипи отклоняваха част от трафика по стария третокласен път за Благоевград. Често пътуваме надолу. И при обикновени дни е имало много повече полиция, отколкото сега. Очаквах по-засилено наблюдение от страна на МВР. В следобедните часове трафикът в района се нормализира. С 70% кръвозагуба е била родилката, транспортирана спешно с военния Спартан на връх Великден. Животоспасяваща акция извърши екипаж от военновъздушните сили. На Велики четвъртък 30-годишна жена, бременна в 9-я месец, е приета в Сливенската болница доктор Иван Селимински в тежко състояние. Лекарите констатират бъбречна и чернодробна недостатъчност. Така се взима решение да бъде спешно транспортирана в София. Тази жена е била с около 70% кръвозагуба. До момента са преляти над 15 литра биопродукти. Имаме и белодробна дисфункция. В момента е на 50% кислород, но борбата продължава и тъй като това се случи на Великден, аз вярвам в чудеса и вярвам, че екипите на реанимацията в тук, да под ръководство на професор Младенов, ще направят всичко възможно да спасим и нея. Моя мандат за трети път транспортираме по въздуха и това показва колко е важна спешната помощ по въздуха. Сключихме сделка за хеликоптерите. Колкото по-скоро ги има, толкова по-добре ще бъде. Трагедия на връх Великден в чепеларското село Павелско. Майка и син загинаха при пожар.
Сигналът за пожара е получен половин час преди полунощ. Изгорели са напълно две къщи с пристройки. Огънят е нанесъл щети и на съседна сграда. От тази къща с нощи е тръгнал пожара, при който намериха смъртта си майката и сина. Ангел и Мария не са успели да оцелеят, нямали са никакъв шанс. Оцеляла е обаче приятелката на Ангел. Загиналите са на 29 и 63 години. Приятелката на Ангел, Ваня, е с изгаряния по ръцете и косата. В шок е. Майката в София гледаше внучетата преди една година, почина дъщеря й. И остави две малки деца. Ма събота и недели си идваше. Цялото село се е събрало посред нощ да гаси огъня заедно с пристигналите три екипа на пожарната. Попари празника. Не само на нашето село. На всички. По случая тече разследване, което ще установи причината за трагичния пожар. В почивния понеделник първи преговори в Народното събрание между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Екипите на двете партии бяха лаконични. Обявиха, че говорят основно за вече внесени законодателни текстове, които касаят плана за възстановяване и устойчивост, влизането в Шенген и еврозоната. А кои са преговорните екипи? От страна на ГЕРБ това са Росен Желязков, Десислава Атанасова, Радомир Чолаков, Рая Назарян и Екатерина Захариева. От ППДБ Николай Денков, Лена Бориславова, Стою Стоев, Радостин Василев, Надежда Йорданова и Атанас Славов. Още за диалога и има ли вече нещо договорено, разказва сега Десислава Ризова. Съдебна реформа, план за устойчиво, Шенген и еврозона. Всичко това е на масата, казаха преговарящите. Основните теми, които обсъждаме, са законодателната рамка и ангажиментите, свързани с плана за възстановяване и устойчивост, Шенген и еврозона. Имаме очертаната рамка, имаме съответните закони. Тези, които са внесени от Министерски съвет, ще бъдат разгледани. Ние нямаме различни политически виждания по така направените предложения. Разбира се, рамката ще включва и закони, които считаме, че на този етап са важни за развитието на страната. Утре продължаваме работата, така че в сряда ще излеземе с обща позиция. Обсъжданията са само за това каква е програмата, законодателната на тази сесия на парламента, така че напреднахме, обсъдихме списъка от законопроекти, които ще поставим за обсъждане. Обсъжданията текат. По законите да, но за кабинет не. Категорични бяха и от ГЕРБ СДС и от Продължаваме промяната Демократична България. Ние не обсъждаме в този формат дали ще има правителство, в какво ще бъде, това не е наша работа. Не се обсъжда и изборът на председател на парламента, поне за сега. Тази тема не се обсъжда в момента, защото тя е функция на този основен въпрос. Ако решим това уравнение, ще имаме решена задача и за сряда. В сряда очакванията са за консенсус и по този въпрос. България също може да ограничи вноса на зърно от Украйна и така да осигури по-високи цени за българските зърнопроизводители. Това обяви пред БТВ земеделският министър Явор Гечев. Полша, Унгария и Словакия вече предприеха подобни мерки, а Еврокомисията обяви, че подобни едностранни действия няма да бъдат толерирани. Българските земеделци, които в края на март затвориха границите с Румъния в знак на протест срещу вноса на украински зърнени култури, очакват и нашето министерство да спре вноса, пък било той за няколко месеца. Да можем ние да имаме прозорец, в който да продадем стоката, която е налична, защото складовете са пълни. В България има стока над 4 милиарда лева по складовете на земеделските производители. Това трябва да бъде реализирано преди жатва. Загубите на българските производители се изчисляват на 800-900 милиона лева, посочи земеделският министър. Какво да направим? Да оставим да фалират редица от българските фермери? Не искаме да спираме коридорите, но искаме равномерно да има, разпределение на стоките вътре в Европейския съюз и стоките да стигат там, където има място, а не просто да се спират в определени държави. А след като Полша и Унгария обявиха забрана на вноса на зърно от Украйна, последва и реакция от Европейската комисия. Такива решения могат да се взимат на европейско ниво. Ето защо казваме, че едностранните действия не са възможни съгласно търговската политика на Евросъюза.
Въпреки острата реакция на Еврокомисията днес и Словакия обяви, че ще спре временно вноса на зърно и други продукти от Украйна. Русия да изтегли безусловно войските си от Украйна, затова призоваха за пореден път страните от G7. Външните министри на 7-те най-развити демокрации в света демонстрираха единство след 3-дневните си разговори в японския курорт Каруизава. Те обещаха да продължат с санкциите срещу Москва и с помощта си за Киев, както и да се противопоставят на всеки опит за промяна на статуквото в Тайван. В същото време Токио изпрати протестна нота заради военните учения на руския Тихоокеански флот край спорните острови до японския бряг. Обявените в петък маневри включват тестове с ракети и торпедо. От Кремъл отхвърлиха критиките с аргумент, че трябва да са нащрек за, цитирам, разнообразните регионални заплахи. А в Москва президентът Владимир Путин и китайският военен министър обсъдиха по-тясно сътрудничество в сферата на отбраната. На протоколните кадри се виждаше как военният министър поздравява Путин с козируване. Известният критик на Кремъл Владимир Карамурза беше осъден на 25 години затвор. Присъдата е по различни обвинения, включително държавна измяна и уронване на престижа на руската армия. 41-годишният журналист открито критикува руския президент и призовава за санкции срещу Русия заради войната в Украйна и нарушаване на човешките права. Европейският съюз, Съветът на Европа и целият демократичен свят изразиха негодование от решението на руския съд. Присъдата е по-тежка от присъдата на норвежкия масов убиец Андерш Брайвик, който ще лежи в затвора 21 години. При этом вряд ли. Малко вероятно беше съдът да даде максималната присъда, ако следваше закона. Владимир е баща на 3 деца, 2 непълнолетни и 1 малолетна дъщеря. Има чисто съдебно минало. Това са смекчаващи вината обстоятелства, но прокуратурата поиска 25 години и съдът ги даде. Близо 1 милиард долара са изплатили до сега за страхователните компании като обезщетение на пострадалите от земетресението в Турция. За периода от труса на 6 февруари до днес, близо 500 000 души са подали искове за понесените щети. От тях 55 000 все още се разглеждат. Щетите от земетресението в Турция се оценяват на най-малко 104 милиарда долара. При бедствието загинаха близо 55 000 души, а 1,5 милиона останаха без дом. Властите в Германия разследват смъртта на 45-годишен българин, настъпила след полицейски арест в Берлин-Бранденбург. Във вторник вечерта до органите на реда е подаден сигнал за агресивен мъж, нахлул в частен имот. Полицаите използвали лютив спрей и закопчали българина с белезници с помощта на граждани. Малко след това обаче мъжът припада. Оказана му е спешна помощ, но почива в болница по-късно. Лекарите откриват пръст в устата и белите дробове на 45-годишния мъж. Възможно е лицето му да е било насилствено притискано в земята. Полицейският доклад обаче не посочва нищо по този въпрос. Берлинската полиция започнала разследване, съобщават от Берлинер Цайтунг. Това не е първият случай, в който полицията в Бранденбург е обвинена в агресия при арест. България продължава да е страна-източник на жертви на трафик на хора. 153-ма са пострадалите при трафик сънародници за миналата година, по данни на прокуратурата, според новите досъдебни производства. 62 са жертвите на сексуална експлоатация. Почти всички са жени. 44 са жертвите на принудителен труд. Един мъж е станал жертва на трафик на органи. По статистика, в капана на трудовата експлоатация най-често попадат мъже, а сред най-рисковите сектори е селското стопанство. Преди година Игнат работи като международен шофьор в Италия. Още в първия ден го изпращат да товари камион. По време на работа мъжът пада от високо и влиза в болница с опасност за живота. Не ми пуснаха договор. Колеги, където имаха, така беха по-близки с шефовете, ми казаха да казвам, че съм паднал пред магазин. И въобще да се не раздуват тия неща, че е станало, нали, че съм паднал при товаренето. От болницата настояли да извикат полиция заради получените тежки травми, но мъжът се страхувал за живота си. Отказал се и от правна помощ. Не правих нещо с цел... Да остане жив? Да, да остана жив. За да не попадате в капана на съвременното робство в чужбина, първо трябва да се запознаете с условията за работа и настаняване.
и цялата необходима документация следва да бъде предоставена на езика на сезонния работник, който той владее. Един от признаците за потенциална измама е срещи извън офиса или липса на сходна дейност, осъществявана в България. Обезщетения се търсят по съдебен ред. У нас има само един случай на финансово обезщетение на жертва на трафик през последните години, защото е трудно да се докаже. Гледаме да се водят такива дела в Европа. Имахме жертва, която наскоро получи компенсация от Франция. Трафикантите бяха осъдени, а жертвата получи на 20 000 евро компенсация. 80 са сигналите за трафик в Националната комисия през миналата година. До края на март през тази вече са 16. От тях 9 души са станали жертва на сексуална експлоатация, а 6 от тях на трудова. Игнат вече е в България и все още продължава да се лекува. Не може да работи и търси съдействие от правозащитни организации. Истории като неговата може да видите от информационни кампании като «Виждаш ли ме?». При нарушение на правата и съмнения, че сте жертва на трафик, можете да се обърнете към горещата национална линия. Първи ден от светлата седмица. На втория ден от Великден православният свят отбелязва светли понеделник. С надежда за чудо, много вярващи се стекоха в Бачковския манастир и участваха в традиционното литийно шествие с чудотворната икона на Богородица. Райна Зайкова разказва. За 88-годишната Люба празникът започва още в 5:30. Повече от 20 години тя плете венеца, който се носи начело на шествието. Сънувах Света Богородица, на сън ми се яви и вика, искам да ми служиш. И аз казвам, как е, тя с висок тон ми отговори. Как ли, казваш, ще отидеш в манастира, ще кажеш, че аз съм те изпратила. Ще плетеш венеца, ще носат иконата, ще я върнеш и ще чистиш ковията, язното, безстопанствената черква. Вярващи в чудесата, които върши иконата, се наредиха на опашка да й се поклонят още с отварянето на портите на манастира. Преди 45 години имаше пожар. Имам къща точно където минава иконата. Значи, тя минава през къщата ми на всяка година на този ден. Пожарникарите стояха безсилни и със силната ни молба бяха живи родителите ми. Пожара спря. Не пламна къщата. Това не е личното. Копие на чудотворната икона беше изнесено от манастира от игумена и поето от десетки доброволци. Литийното шествие се водеше до местността Кловията от игумена на манастира. Чудесата идват при хората, които се молят с чисто сърце и чиста душа. Света Богородица никого не е върнала без благословение. Изпитанието догоре, кой може да го извърви? Който има вяра. Всеки не може. Някои се отказват. Някои отиват. Вашето чудо случило ли се? Не се е случило, но се случи. Очаквам го. Най-мощната ракета в историята на човечеството трябваше да излети днес от Съединените щати, но стартът беше отложен в последните минути поради технически проблем. Системата Starship е разработена от компанията SpaceX на Илон Мъск. Висока е близо 120 метра и е почти два пъти по-мощна от най-мощната ракета до сега, конструирана от НАСА Артемис. Ракетата е предназначена за далечни полети до Луната и до Марс, може да извежда в орбита над 100 тона оборудване и многочленен екипаж, след което да се върне на Земята за повторно използване. Следващият опит за изстрелване ще бъде в сряда. А преди да се разделим, кадри от смразяваща кръвта среща, но с благополучна развръзка. Неочакван посетител дойде в дома на американец в Северна Каролина. Докато Дейвид Опенхаймер си почива на шезлонг и чете книга на сянка, на гости му идва мечка. Домакинът леко подскача, шокиран от неканения гост. Реакцията му явно не се харесва на четириногия посетител, който издава ръмжащ звук и си тръгва. Малко по-късно мечката се връща, но домакинът предвидливо вече е напуснал шезлонга. Извинявай.
Сега следват спортните новини с Илия Илиев. Спокойна нощ с BTV.